Сутринта дойдех да гласувам в Черноризец Храбър в 16-та секция. Дадох си документа и ми дадаха бюлетини, които бяха откъснати. Когато влезнах вътре в тъмната стаичка, видях, че третата бюлетина е попълнена. Излезнах, нали, казах за случилото си и те ми дадаха нова. Една неволна грешка доведе до втора грешка. По невнимание са откъснати две бюлетини. Подадени са на избирателя. Избирателя, като е излезнал от стаичката, е казал, дали сте ми 4 бюлетини. Жената, която къса бюлетини. И след това пак е влезнал да гласува. Е помислила, че празна бюлетината и е оставила на страна с цел да бъде унищожена тази бюлетина. Последствие тя не е установила, че той е задраскал някой от кандидатите и е подала на следващия избирател. И така една грешка води до втора грешка. Няма умисъл в това, което се е случило.